изразходва над 660 хиляди лева без ДДС, така че се надявам в лицето на изпълнителите, надзорниците да се справим с този срок, тъй като беше извършено до сега немалко работа, работно проектиране, оценка на проектното предложение, надзорниците си казали думата и от тук нататък наред са изпълнителите и ние ще контролираме изпълнението. Надявам се сезона да бъде благосклонен, растителните видове, които ще бъдат засадени, да имат своя вегетационен период и да се прихванат, така че да не се налага после да се предасаждат растения и предизвикателство ще бъде от тук нататък опазването и поддръжката на облагородените зелени площи. След 3 месеца и половина как трябва да изглеждат тези градинки? Аз се надявам пролетта на 2026 година да изглеждат по съвсем различен начин, а дай Боже есента по това време след една година да имаме съвсем чисти, облагородени зелени площи. Тук се предвиждат и подходи и рампи за инвалиди, хора в неравностойно положение, така че има и строителни работи, не само засаждане на растения. Може ли изпълнителите да кажат малко повече подробности за това какво включва, колко градинки, кои градинки, ако може да кажете? Предвидени са около 10 градинки, които да се реновират. Предвидена е едромащабна, дребна растителност, храсти, затревяване, управяне на градинка на лески, ще има подмяна на тротуарните плочи, на бордюри, ще има тактилна настилка, ще има достъп за хора в неравностойно положение. Срока ще е 120 дни. Запознати сме с обектите, запознати сме с всички градинки, които трябва да се направят. Ще влезнем в срока абсолютно. Не мисля, че ще има някакъв проблем по изпълнението на обекта. Освен градинката Левски и тук, където сме на улица Фенерка, кои са другите по-големи, тъй като имаме, мисля, че някои по-малки зелени площи, но тези, които са по-големи, духмичани ги знаят, така че може би ще бъде важно да знаят къде ще... Доста са разхвърлени, мога да ви кажа. В ЖК Дупница, там площа е 6200 квадратни метра. Зелените площи на площад, независимо от градинката Левски. ЖК Развеселена върба, ЖК Велчова завера, в зелените площи по улица Хан Крум, зелените площи по улица Цар Освободител, парковите площи, градинка зад полицията, парковите площи на улица Цар Симеон, парковите площи на улица Фенерка, зелените площи на улица Старкил Войвода. Всичките тези 10 обекта подлежат на реновация и изпълнение в следващите 3 месеца. А понеже тук се вижда, че е доста терена неравен, предвижда ли се някаква по-голяма изкопна дейност? Ще има ли нещо затруднения за живеещите? Може би техниката докато дойде? Не, тук има достатъчно пространство. Няма да има да има никакви затруднения. А горе-долу има ли някакъв график на градинка? По колко време ще се работи или как стоят нещата? Ами вижте, най-вероятно ще се работи едновременно на няколко места, защото обектите са много, 3 месеца. В тия 3 месеца трябва да влезне абсолютно всичко да се изпълни, така че най-вероятно ще се работи на няколко места едновременно. Кога започвате и може ли да се представите? Казвам се Петър Василев, управител съм на ДЗЗД Унигарден. Старта е може би в другата седмица или края на тази седмица старта на проекта официално. Може и два въпроса, които са може би изключително важни. След като приключите работа, поддръжката, доколкото видяхме, пише за някои от дърветата специални торби, които ще захранват вода, и предвижда ли се някъде премахване на дървета? Говоря специално улица Родопи, имаше притеснение от граждани, че засадени в самата градинка дървета ще бъдат премахнати. Те са ги садили сами преди години, за да има сянка. Това на място ще си бъде коментирано с хората, които живеят наоколо по време в процеса на строителството. Имаме технически ръководители. Тоест могат да ви потърсят за разговор и коментар какво ще се прави. Естествено, това са живи растения, това са зелени площи, в които винаги може да се коментира с хората от квартала, които живеят наоколо Александър. Не може да махаме някакви дървета, които са много добри и така нататък в момента. А за поливането? Предвидени са поливни системи на някои от местата. Сега точно в проекта трябва да ги отворим и да коментираме. Не, дали са предвидени, да, сега няма как всяка по-отделно, разбира се, да ни обяснявате. По-отделно, да.
На градинката Левски ли е най-мащабното строителство, защото там има предвидени най-много алеи, около Учителския беше разчистване. Най-много неща, там ще биде. най-много подмяна като плочи, бордюри, тактилни настилки за хора с намалено зрение. Нали, от тази гледна точка, да, като озеленяване. Да, колкото прегледах проекта, може да се очаква, че там наистина ще се прилича повече на площад. Достатъчно мащабни дейностите. С нови растения, пак казвам, едрогабаритни, храсти, затревявания. Абсолютно цялата гама. Благодарим. Давайте го пак. Ето, заповядайте. Тук ли къде? Дай към нататък към слънцето. Е така. Айде. Готови сте. Нека остане и за изпълнителите. Да остане и за тях. Добре, че за самарана сме знали 2 години.